Аз съм звезда, нямам нужда от представяне. Познат съм Around the world, around the world. В началото се чудех сега ще стане ли, понеже реално моя номер можеше всичко да се случи. Изпълнението ми мисля, че мина перфектно, като изключим нетактичния червен бутон на Галена. Но смятам, че тя може би си мислеше, че е златен и без да иска натисна червения. Хикса беше само да те стопирам, иначе да. Това е второ да! Имаш и трето да! Това, че продължавам на полуфинал, въобще не ме изненада. То беше ясно. С 3 пъти да и едно тръгване от залата ти продължаваш напред около целия свят! Вергов очаквах да ми схване хумора. Малко съм разочарован от Вергов. Очаквах повече от него. След участието ми в България търси талант ме канят навсякъде. Партита, купони, сватби, кръщенета, общо взето фиеста. Не спират да ми звънят от всякъде around the world. Холивуд, Боливуд, Лос-Анджелес, Лас-Вегас. Общо взето, ето и в момента ми звънят. Робърт Де Ниро. Момент само. Yeah, hello. Hello, George. Gary's got town's how are biggest you? star. Yeah. Sorry, извинявам се и сега ще се върна. Миналия път в България търси талант направих нещо световно. Сега искам да покажа и своята нежна страна. Искам този номер да е като огледало на моята душа, понеже това, че съм звезда, не означава, че не съм и човек. На сцената на България търси талант ще покажа нещо невиждано, нещо уникално. Това ще е най-трудното нещо, което е поставено някога на българска сцена. Ще се превъплатя в образ, който никога никой не е виждал досега. Цял живот се готвя за това изпълнение. Изобщо не съм притеснен, смятам, че ще се справя перфектно. Излизам на сцената на помпан до дупка. Гласувайте за мен, защото съм готов.